Йо, йо, йо! Ръцете горе! Воу! Може и долу! Йе! Това, което следва, е фолк супер изненада. Тя е гласовита, сладка и е млада. Известна е като пилето в фолка. И нямаме търпение да видим булка. Много е гореща, но не се надува. Дори да няма с кой, тя обича да танцува. Райна! Ситуация, нас с мене те видя, да можеш да се видиш как преплетня. Започва интересното, виновно гледа стреснато, а уж си обигра в тия неща. Кажи и че съм ти сестра, лъжия няма да те спра, дано не те усети. Как на мене цяло хаеш ти. Кажи, че съм ти сестра, но после няма да се спра. Дали ще ти хареса, как пред тебе с друг любов въртя. Мен. Кажи ми, има ли проблем, че руки си червилото ми съвсем. Не е наивна тази степ, това съм ти досеща се. Но ти е никак лесно да си с две. Кажи и че съм ти сестра, лъжия няма да те спра, дано не те усети. Как на мене цяло хаеш ти. Кажи, че съм ти сестра, но после няма да се спра. Дали ще ти хареса, как пред тебе с друг любов въртя. Че съм ти сестра, лъжия няма да те спра. Дано не те усети, как на мене цяло хаеш ти. Кажи, че съм ти сестра, но после няма да се спра. Дали ще ти хареса, как пред тебе с друг любов въртя. Кажи, че съм ти сестра, лъжия няма да те спра. Дано не те усети, как на мене цяло хаеш ти. Кажи, че съм ти сестра, ще ти го върна за това. Дали ще ти хареса, как пред тебе с друг любов въртя. Заповядай! Уважаеми зрители, с... С непрекрито удоволствие и възторг искам да ви кажа, че при нас на гости е може би най-умната и най-красива фолк-певица в България. Райна! Добро начало, май ще тръгна много притеснена. Да. Между другото, Румънец, защо искаш ти да почнеш интервюто? Не, ти го почна и без това. Аз го почнах, обаче защо искаш ти да го започнеш? Що сме приятели. Така? От кога? Къде е? Приятели са в скайпа, къде ти е проблема на тебе? От кога това въпрос към мен или към нея? Не, аз мисля, че има някакъв разговор, който ние и нашите зрители не знаят, затова... Не, няма такъв разговор, който да не знаят. Какво ти пише в скайпа, Румънец? Ти спиш. Ти с кой си пише в скайп? В Фейсбук или какво? Къде си пишете точно? В скайпа не си ли пише с тебе? Имаме новина! Да, Румънец ми вика, аз си пиша с Райна в скайпа, така че искам аз да започна. В момента се оказа, че той си пише с някаква друга Райна, така че това е... Той е много и фалшив друг разговор и някакъв фалшив профил.
Има ли такива фалшиви профили? Аз имам доста, особено във Фейсбук. И какво? Даже четох в един жълт вестник, че съм споделила, че искам да бъда погребана с кучето ми в профила си във Фейсбук. Което направо ме... Запалиха ни телефоните, имейла, твои почитателки, готвачки. Вече си идол на поколения готвачки. Искам да ти представя най-голямата ти готварска фенка. Моля, посрещнете Жана Тигана! Ай! Жана Тигана, Жана, Жана Тигана. Здравей, мой малък пилешки бульон! Здравей, Жана! Здравей ти, голямо котлете с обислово филенце! Жана, гледай това кузнатик! Ама това е райнито ли е, райничка, майничка! Аз съм ти много-много голяма фенка, ама адски много... Искаш да ме цункаш ли? Само да ти кажа, и аз мога да пея. Гласа ми стига до... До баят на четвърта маса! Мога да пея акапия и без капия. Чи-чи-чи, най-голем ми хит пипер. Ще остана само по пипер. Ще кихнеш от моето ухание. Айде! Ще остана само по пипер. Ще кихнеш от моето ухание. Жена, нещо важно ще казваш. Да, чи-чи-чи, чувам, виждам. Усещам, ама ти си участвала в кулинарно предаване, бе! Право ли съм? Това го казах, бе, вече! Право ли съм, а? Ще ти дам 2-3 съвета, чуй сега. Бро, можеш ли да готвиш? Това черпак някак внезапно така ми дойде. Добре, да удръш, момиче. Малко съм притеснена. Можеш ли да готвиш? Ами, леко. Добре, слушай, 2 съвета. Значи, ако ти влязат хубави хора, пъкаш ориз с манатарки, малко чесънче, малко доматка, ма, вкусно е! Обаче, ако ти дойде котство на гости, чуй, ориз, мухоморки, цянкали и мишел тръба. Добре, аз ще... Май време е сега. Айде не ставате, за да пои сме. Само един въпрос. Да ми кажеш при кой козметик ходиш да не ходя там. При румънеца. Ау! Абе, сега съм си мислил, че предаването има охрана и не ги пуска такива. Да, бе, как влизат тия предния път, само Бен Ладен влезе на жив. Да, бе. Не бил умрял жив с благодарение на доктор Енчо. Това може би е свързано с специалността, която изучавам в момента. Сигурно не случайно сте го направили. Има ли мъжца, на който готвиш? Това е въпрос, който си задаваме ние вече цяла седмица. Всъщност, не съм, защото в момента съм в сесия и цялото ми внимание е насочено към предстоящите изпити. Така че... Чакай малко. Искаш да кажеш, че когато си в сесия, нямаш приятел, така ли? По-нарядко. А щастлива ли си? Да. И... С кого? Ей, не казва, бе, без аплодисменти не иска да каже, това е положението. Защо винаги трябва да търсиме щастието в някакви мъже, които... Щастието може да бъде открито в много и различни неща. Например, кучето. А ти, Майя, в едно интервю казваш, че бил питала с жена... Животните, природата... Моля? В едно интервю си казала, че бил питала с жена. Да не би щастието... Категорично не. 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 И там не е щастието, румънец, аз вече не знам къде е щастието. Той не е в мъже, не е в... Добре, а отношението ти към българския фолклор, доколкото знам, имаш доста награди, даже си печелила награда на публиката. Къде е? На Пирин Фолк? На Пирин Фолк имам... Колкото и нескромно сега да прозвучи, съм печелила всичките награди на публиката, когато съм участвала. И за мен това си остава най-истинската награда, защото тя не може да бъде купена с нищо. Абе, това да не би случайно да е, защото си от Сандански, то се провежда там и нещо да има някаква... Ами това беше причината, за да не спечеля награда на журито всъщност. За да не кажат после, че понеже съм от Сандански. Дай, още искам да ви помоля за вашите аплодисменти, защото е крайно време да чуем едно истинско фолклорно изпълнение от нашата супер гостенка днес. Oh,
Напълно заслужени са аплодисментите за тебе. Ти си участвала в такова танцевално предаване. Не, Руманец. И го спечели. Аз спечелих такова предаване. Какво ми харесва, как звучи? Той го гледа до средата, е за това. Не ти ли писна от тия реалията? Сега готвиш преди това, спечели танцовално, преди какво това да направя, че ме каня толкова често сега? Не, какво да направиш, че печелиш постоянно? Не, обичаш да печелиш, мисля. Не, всъщност, знаеш ли кое е най-странното? Докато участвах в този танцовален формат, през цялото време исках да спечеля, защото просто виждах, че от всички там участващи се справя най-добре. Колкото и нескромно да звучи, обаче така е. Приемате ли го и не така е? Аз колко мразя скромността. Ама не, нещата трябва да се казват, аз го мисля, сега ще бъда лицемерно да кажа, бе, сега аз не знам дали те хората ще преценят това лицемерие. Имаше ли там удари под кръста, имаше ли някакви такива интриги? Имаше, разбира се, в всички неща, в които има съревнования, има интриги, така че това е нещо, с което съм свикнала. Нещо, което най-ново те дразнеше през цялото време? Ами това, че всъщност аз трябваше да се съревновавам не с хора, които са отишли там да танцуват, а хора, които примерно са шампиони в халки, в художествена гимнастика и нещо такова. И общо взето това непрекъснато се изтъкваше като нещо повече от част от журито, което адски много ме дразни, защото аз му се останах, защото когато човек устоява правата си, той винаги стига далеч. Аз бях стояла като някаква мижитурка и така гледах наивно, до никъде нямаше да стигна. Ма така бе, трябва да се бориш! Абсолютно си права! Преди някоя година така пасивно приемах нещата, наивно гледах на всички такива възможни неща, които ми се случвали, но в един момент си дадох сметка, че човек трябва да успява това, което е, това, което може и само така ще прогресира. Идваме на ум един въпрос, който няма ми се сърдиш, но за първи път се срещам с тебе. Определено си много красива жена, определено си интелигентна жена. Да. Определено си победителка, определено си борбена, имаш характер. Извинявай, какво не успява да спечелиш всъщност? Извинявай, че те прекъсвам, защото тръгнах преди малко да говоря нещо, но вие пак ме разсеяхте. Ние сме много дразнещи типове. Не сте дразнещи, разсейвате се с други неща. Исках да кажа преди малко, че докато течеше този реалити формат, много исках да го спечеля и това ми личеше. И много хора приеха това, че аз искам да го спечеля на всяка цена. И не беше лъжа. То спомена. Какъв рапър не изневеряваш ти? Друг. И що не си се обадил? Вие като си пишете с други певици в Skype. Да, аз съм виновен, Виновен. Всъщност, много спонтанно се получи идеята за участието на Стека в това парче, момчето, с което си малко ще ме видите. Песента е записана, клипирана, върти се по музикалния ефир. Един ден получих във Фейсбук съобщение. Момчето, което ми изпрати една негова импровизация върху моята песен в профил ми във Фейсбук, на мене ми хареса, съответно... И решихте да го направите? Да, той просто казах му къде да отиде, записа си го, направи си го и сега за първи път... Даже преди малко се запознахме. Това е страхотно. Правите песни във Фейсбук. Румънец, не в Skype, бе, момче. Да, модерна работа. Че не в Skype, а е Фейсбука. Модерна работа. Така се случват нещата. Надявам се да ви хареса. Мисля, че... Дай го сега, чуйте завършика на тази невероятна история, която аз си признавам, че не знаех. Дайте да видим тази случайна среща във Фейсбук, до какво е довела и песента Мирно на Райна. Моля за вашите аплодисменти. Не се търпи!
Идваш ми малко отгоре. Все едно вече съм твоя, ти отворен. Мога ли или не мога? Искаш ли да бъда строга? Ти стана съвсем невъзможен, не послушен. Стоиш ми за гърба и дишаш във врата. Дали е позата, от която аз? Добре си еш правилно, но без наказано. Ще се измъкнеш ли, повече не се търпи. Мирно, свали до лапите. Мирно, че не знаеш как били. Мирно, мирно, че я не взема да ми хареса. Мирно, свали до лапите. Мирно, че не знаеш как били. Мирно, мирно, че да не взема да ми хареса. Бъди моята дама, аз ще бъда твой кавалер. Нека потанцуваме и всичко ще бъде наред. За тебе съм добър, за другите съм лигнал. Правилно ли те разбрах, когато казах мирно? Щом сте чули песента, сте изкарали късмета. Имам въпрос, хит ли е дуета? Неочаквано добра комбинация. Райното стек е спараш кофти ситуация. Какво направихме с теб, хората откачат. Във всяка дискотека на песента ни скачат. Ръцете вдигат си високо към тавана. От мене има поздрави и всички от екрана. Мирно!